Стройна се кали навие над брегът, осамотени, кичест явор клони сплита в нейни вейчици зелени. Уморен под тях на сянка, аз отбих се да почина. И така ми тайната си повери сама, калина, с шепота на плахи листи, шепот сладък и тъжовен. Някога си бях девойка аз на този свят лъжовен. Грееше ме драголюбно ясно слънце от небето. Ах, но друго слънце мене грееше в сърцето. И не грееше той слънце от високо, далеко. Грееше ме, гледаше ме от съседски двор напреко. Гледаше ме сутрин, вечер, иво. Там, от бели двори, и тъжовно аз го слушах той да пее и говори. Първо либе, първа севдо, не купней. Не дей се, вайка, че каю за нас не стават моя татко, твоя майка. Верни думи, вярна обич, има ли за тях развала? За сърцата, що се любят, и смъртта не е раздяла. Думите му бяха сладки, бяха мъките горчиви. Писано било, та ние да не се сбереме живи. При вечер веднъж се връщах с бели менци от чешмата и навалица заварих да се трупа от махлата, тък му пред високи порти там на ивовите двори, клетника. Дочух между им да се шепне и говори, право се убил в сърцето, новчето му още там. Аз изтръпнах и изпуснах бели медници от рамо, през навалицата викум полетях и се промъкнах, видях ива, видях кърви и не сетих как измъкнах остро нощче и сърцето му и в сърцето си забих го. Върху ива мъртва паднах и в прегръдки си обвих го.
Нека сега ни се нарадват. Мене майка. Немо татко. Мъртви ние пак се любим. И смъртта за нас е сладка. Не в черковния двор зариха на любовта двете жертви. Там ровят само тия, дето истински са мъртви. А погребаха ни тук, на брега, край таз долина. Той израсна кичест явор. А до него аз, Калина. Той ме е прегърнал склони, аз съм в него вейки свряла. За сърцата, що се любят, и смъртта не е раздяла. Дълго аз стоях и слушах, там под сянката унесен. И това, що чух, изпях го в тази моя тъжна песен. Уважаеми госпожи и господа, решихме тази празнична вечер да започнем по-различно с един бисер от българската поезия и да акцентираме на нейният автор, който със сигурност е един от емблемите на българските будители, а именно Пенчо Славейков. Защото искаме да напомним, че българските будители не са само тези, които в ръка държат оръжие и подтикват народа към освобождение, към независимост, а български будители са и онези, които с остър ум и остро перо водят народа, какъвто със сигурност е Славейков. Интелектуалец, образован, създател на прочутия кръг мисъл, заедно с доктор Кръстев и Яворов. И съгласете се, днес като че ли повече от всякога, имаме нужда точно от такива хора, които с остър ум, с будна мисъл, да поведат българския народ. С любов към него, превъзмогнали всички лични драми, защото знаете, Славейков остава и полуинвалид. Така че хора като него сега са ни все повече нужни. И тези от вас, които са били в Трявна, неговия роден град, може би знаят, че всяка вечер в 22 часа от старинната кула в Трявна звучи прочутата песен Неразделни в изпълнение на Георги Рафаилов Рафата като благодарност, като гордост, като почест към него. Затова нека и ние продължим да почитаме нашите будители. Честит празник! Продължаваме с вокална студия Траяна Глас при Център за подкрепа за личностно развитие Стара Загора с ръководител Лиляна Дойчева. Те ще ни поздравят със сватба и Демянинка. Аплодисменти! Thank you.
Община Стара Загора присъжда наградата Плакет Анастасия Тошева на дейци на науката и образованието, чието постижения представляват принос за развитието на Стара Загора, на ученици и студенти, спечелили призови места в международни и национални конкурси и олимпиади.
Моля госпожа Иванка Сотирова, заместник на кмет на община Стара Загора, да заповяда на сцената. На основание на наредба за наградите и отличията на община Стара Загора, след проведено заседание на специално назначена комисия с заповед на кмета на община Стара Загора, ще бъдат наградени няколко души. Ваша ще бъде тази чест. Благодаря. Позволете ми най-напред да отправя поздрав към всички вас, деци на науката, на образованието, на културата, на журналистиката и най-вече хората, които милеят, милеем за родния град. Благодарение на всички вас, ние днес има с какво да се похвалим, което ще стане ясно по време на връчването на наградите. Всяка година е много трудно да се изберат най-достойните. Но истина е, че има толкова много прояви в града, които се дължат на вас. Защото всички ние знаем каква отговорност ни е завещава историята да пазим, да съхраняваме имената не само на Пенчо Славейков, а на всички онези, които са създали нашата културна идентичност и са сътворили онзи духовен път, по който трябва да възпитаваме днес, да вървят нашите следовници. Благодаря ви, колеги, които сте всички вие тук. Благодаря ви за това, което правите и нека да бъдем здрави и да се пожелаем наистина в страната, в държавното управление, нещата да придобият друг път, друга посока. Затова е нужно осъзнатост и повече смирение. Това, което вие правите в класните стаи, пред родителите, пред учениците, за това поклон пред вашата дейност. Благодаря ви още веднъж и да преминем към връчване на наградите. Благодаря. С плакет Анастасия Тошева се удостоява Здравко Личев, старши учител, преподавател по немски език в гимназия с преподаване на чужди езици Румен Роланд. Заповядайте! Здравко Личев е основен преподавател в международната програма DSD, клас от първата специализирана паралелка в училището през 2004 година. Година по-късно придобива статут на екзаменатор. Допринася за успешната реализация на възпитаници на училището, които са сред най-високо оценените в страната на изпита за престижната немска диплома DSD. Ментор и вдъхновител. С принос за координирането и високите стандарти в обучението по немски език в училището. Ръководител на клуб дебати на немски език, а тази година негова ученичка Селен Али достига до финала на международно състезание младежки дебати единствена от България. И учителят, който е един от най-любимите в града и на всички възпитаници, преминали през гимназия Румен Роан. Незабравимият Здравко Личев, който не само с изчетените фактологични данни в представянето на основанието за връчването на наградата, но Здравко Личев, който е един от стожерите в гимназия Румен Роан, е един от първоприемниците на духа на училището, който, с благодарение на който и с който и с другите колеги, които присъстват тук, поздравявам ви, успяват да съхранят този дух, защото това е едно от училищата, разбира се, които разнасят славата не само в България, но и извън страната. Благодаря ви, господин Личев, а сега да ви връча наградата. Благодаря много. Не знам дали някой може да си представи какво точно усещам в този момент и какво е въобще вътрешното състояние, но ще се опитам да събера думите си и да кажа няколко думи. И аз няколко неща към това, което казаха всички останали.
Първо, изключителна чест за мен е това. Мисля си, че тук в този момент няма да успея да кажа абсолютно всичко, което бих искал, но пак казвам, ще опитам да направя това. Първо считам, че това е една награда, която е при всички случаи не само отправена към мен. Това е награда към всички мои колеги, към директорите на нашето училище, с които съм работил през тези години, като започнем от Кънчо Матиев, минем през госпожа Сотирова и стигнем до госпожа Николова днеска. И страшно много колеги, с които съм работил и които не работят вече в това училище, и тези, които продължават да работим заедно през последните години, част от които са тук. На второ място бих искал да кажа, че тя при всички случаи като награда не би била възможна, ако не са учениците, с които ние работим. Също виждам голяма част от тях тук тази вечер. С това, което те успяват да постигнат и с всички награди, които носят в училище, те ни мотивират да продължим да работим допълнително, да полагаме максимално усилия, за да успяваме да се справяме добре. И накрая, не по важност, разбира се, много ми се иска да благодаря и на семейството си, което всички знаем, които работим в тази сфера, че при всички случаи, за да постигаме резултати, се лишаваме от доста неща. Иренски, сори. Разбира се, на децата си, които имаха късмета да им бъда и родител, и учител в училище, а всеки, който се занимава с немски език, знае, че това в никакъв случай не е много лесно. Да, благодаря още веднъж на всички и пожелавам на колегите си да работят още по-усилено, за да успеем наистина в тези трудни времена, в които живеем днес, да постигнем това, за което всъщност сме се призвани в тази професия. Благодаря. Толкова беше притеснен господин Личев и трудно беше да го накараме да седне на първия ред сред другите лица, определени, които са номинирани. Тази роза е за Ерен. Заповядайте. Успех още веднъж. Продължаваме с Русица Джиновска, старши учител по български език и литература в профилирана природо-математическа гимназия Геомилев. За жалост, госпожа Джиновска няма да може да сподели с нас празника, затова моля Гошо Дойчинов, старши учител по български език и литература, да заповяда, ще получи наградата от нейно име. Русица Джиновска е преподавател, влагащ творчески ентусиазъм и сърце в работата с възпитаниците на гимназията. От първия випуск седмокласници през 2011 година до днес учениците, на които преподава, са първи по успех в областта и в топ 10 за страната в националното външно оценяване за седми клас. С принос към успехите и постиженията на възпитаниците в училището, работи по проекти и в извънкласни форми на обучение за подпомагане на учениците за постигане на тези високи резултати. Госпожа Джиновска е едно от утвърдените имена сред преподавателите по български език и литература в града. Пожелаваме наистина да бъде здрава. Поздравявам ръководството на училището, което е тук, и да множат успехите на училището, защото профила предполага други насочености, но и в хуманитарните специалности са едни от най-добрите. На добър час на училището, поздрав на госпожа Джиновска и бъдете добър екип. Разбирам, че и вие сте колега по български език. Живи здраво. Искам само да кажа, че за мен е чест и удоволствие да представлявам госпожа Джиновска, която безкрайно съжалява, че няма възможност да сподели този вълнуващ тържествен момент, и изказвам от нейни ми благодарностите към колегите, които я номинираха, към ръководството на училището, към общината, която и присъди тази висока награда. Честит празник! Плакет Анастасия Тошева се удостоява. Колектива на средно училище Максим Горки. Нека някой от колектива заповяда.
примерно директора, госпожа Пенчева. Средно училище Максим Горки ежедневно провежда езиков обмен с училища от Русия и Беларус. Колективът успешно работи с институт Сервантес и институт Конфуций. Училището е единствено в областта и четвъртото в страната, в което се въвежда интензивно обучение по китайски език. През 2021 година Националният инспекторат по образование постави най-висока по скалата за оценяване експертна оценка на качеството на образованието, предоставено от средно училище Максим Горки. Доказателство за високия професионализъм на колектива са успехите и постиженията на възпитаниците на училището и множеството спечелени награди от международни и национални конкурси. Училище Максим Горки. Съжалявам, че толкова малък част от колектива присъства тук. Някои се засрамиха и не се качиха. Но това е училището, което носи славата в различните области, не само в обучението на трите езика, които се наложиха, един от най-трудните китайският, но и с многото изяви и участие на учениците в различните конкурси. Когато директорът на училището, госпожа Пенчева, беше направила предложението за присъждане на наградата Анастасия Тошева, невъзможно е да селектираме кои са най-значимите прояви, но няма да пропусна да отбележа, че училището чества 60 години от създаването и само преди дни получи една изключително заслужена награда, ордена на президентството, който беше връчен лично от вицепрезидента Илияна Йотова. На училището пожелавам на добър час с това умело доказване и позицията, която сте заели не само в града, но и в страната. Съм сигурна, че успехите ще се множат, а това се случва, когато начало на училището стои един ръководител, какъвто е госпожа Мариана Пенчева. На добър час, честит! Благодаря. Честит празник, хора на духа! Честит празник, духовни люди! Обръщам се към всички педагози, защото смятам, че съвременните будители сме ние педагозите. От всички възрастови групи, от детската градина през училището до университета, ние сме хората, които учим младото поколение, които го възпитаваме, които го правим читатели, посетители, зрители. Ние сме тези, които пълним салоните, ние сме тези, които възпитаваме децата в четивност, в грамотност, в стремеж към посещение на културни мероприятия и оценностяването им, осмисленето им. Честит празник на моите колеги! В рамките на 10 дни ние получихме национална, областна и сега съвсем заслужено общинска награда. Последните две години, 2021-2022 и настоящата 2022-2023 са нашите години, на нашето училище. Всички колеги работим, всички учители, всички директори. Но просто има върхове, които ние постигнахме. И, уважаеми колеги, с чест и отговорност заявявам, върховете, които ние постигнахме, ни задължават не да устоим да сме на тях, а да издигнем нови върхове и с полета и след 60 години да летим нагоре. Честит празник на всички, честита награда, колеги! Благодаря на целия колектив. Благодаря, госпожо Сотирова. Сега на сцената каня Стоян Стоянов, заместник областен управител на област Стара Загора. Заповядайте, господин Стоянов. На вас ще се падне честа да връчите следващия плакет.
С плакета Анастасия Тошева се удостоява Майя Нейчева, директор на детска градина номер 23, Кибарис. Майя Нейчева допринася към духовно-нравственото възпитание и развитие на децата в детска градина Кипарис. Инициатор е на редица събития с църковното настоятелство на храм Света Троица в град Стара Загора. Активно включва децата и техните родители в провеждането на открити занимания по религиозно възпитание, както и в благотворителни инициативи, насърчаващи усвояването на добродетели като доверие, милосърдие и взаимопомощ. Благодаря на църковното настоятелство на храм Света Троица за номинацията, на уважаемата комисия за избора й. Посвещавам тази награда на учителите в моето семейство, на всички учители, от които съм се учила и продължавам да се уча. Колеги от 23-та детска градина, тази награда е и за вас. Бъдете здрави и нека се подкрепяме. Благодаря още веднъж. Също искам да ви пожелава да бъдете здрави и да следвате пътя, по който върви. Успех на всички! Благодаря ви! Каня на сцената Милена Йондова Стоянова, началник регионално управление на образованието Стара Загора. Заповядайте! Вие ще връчите следващия плакет. Плакет Анастасия Тошева се удостоява. Мария Табанова, старши учител по професионална подготовка в Национална професионална гимназия по ветеринарна медицина Иван Павлов. Мария Табанова е организатор на дейностите по професионалните дисциплини в училището, свързани с подобряване на качеството на образованието. Водещ автор и съавтор при разработване на учебни и изпитни програми от национално значение по задължителна професионална подготовка. Разработва електронно помагало безопасност на храните в екип с доцент Деян Стратев и доктор Тачо Пашов, което е единственото одобрено и публикувано в професионално направление хранителни технологии контрол на храните. Участва активно в проектите на образованието на институцията, която представлява, и по различни оперативни програми. Първо, честит празник на всички. Този празник е наистина един български много добър и хубав и свят празник. Госпожо Тоданова, тази награда, аз с гордост ще ви я връча след малко, но тази награда е за вас и за цялото училище. Националната професионална гимназия по ветеринарна медицина наистина трябва да се горде, че има такива съвременни водители и с вашето трудолюбие, почтеност и отдаденост към образователното дело, вие сте пример за всички сегашни и бъдещи ваши ученици. Защото аз съм убедена, че сред тях също ще има водители и може би не само един. Бъдете здрава, все така успешна, все така вдъхновяваща и пример за всички. Заповядайте. Благодаря ви. Честит празник на всички. Действително приемам номинацията като награда за цялото училище, защото електронното помагало
действително е успех. Поздравявам моите колеги. Безкрайни благодарности на директора на училището доктор Каменя Балкаров, който през цялото време ми оказа безрезервната си подкрепа и съдействие. Благодаря ви, бъдете здрави, честит празник. Отново! С плакет Анастасия Тошева се удостоява Патриция Ахчиева, старши учител в Национална професионална гимназия по ветеринарна медицина Иван Павлов. От 2012 година Патриция Ахчиева ръководи клуб Руски театър и слово и представя училището на национални, поетични и театрални фестивали. Възпитава учениците в духа на доброто, на творческото приятелство и любов към изкуството и културата. Разширява кръгозора и ги мотивира. Възпитаници на училището ежегодно участват в национални театрално-поетични конкурси на руски език и печелят призови места. Тази втора награда за педагогически специалист от Националната професионална гимназия по ветеринарна медицина потвърждава думите ми казани преди малко. Наистина там работят много добри, достойни педагогически специалисти. Тази награда е гордост за вас, госпожо Ахчиева. Тя, предполагам, не е единствената и не може сигурно да запамети всичко, което вие сте направили, сте допринесли за развитието на училището. Носете я с гордост, с чест и сте също си отдаваме. Благодаря. Честит празник на всички в тази зала. Честит празник на духа българи, защото това е, което ни води през годините. Честит празник на колегите, с които работя 10 години и които вярват в мен. Това безспорно за мен е огромна награда, огромно признание и чест. Благодаря за признанието. Много бих искала да кажа благодаря на моите ученици. В Национална професионална гимназия по ветеринарна медицина има деца от цяла България. В нечии селища, в градчета малки, в които са израсли, няма театър. Няма онова, което може да предложи големия град, какъвто е Стара Загора. Затова се опитах да ги направя поклонници на театралното и рецитаторското изкуство, то да мине през сърцето им. И сега много се гордея с тези, които вече са майки и бащи от първото поколение на театралната сцена. И съм сигурна, че носят искрата на изкуството в сърцата си. И не мога да не отбележа тази вечер, че онова, в което съм възпитана, аз го дължа на моето училище Максим Горки. А сега продължаваме с музика. Музикални поздрави. Дариос Мио, бразилера, солист Добромир Добрев, ученик в Национално училище за музикални и сценични изкуства Христина Морфова.
Марокко, Мария Елена, солист Цветелин Димитров, ученик в Национално училище за музикални и сценични изкуства Христина Морфова. Повод Деня на народните будители се връчва и наградата Будител на Стара Загора, учредена от Съюза на учените Стара Загора. Затова давам думата на доцент доктор Васил Хаджиилиев, председател на Съюза, да обяви номинациите. Заповядайте. Добър вечер на всички. Добър вечер, будители! Преди 100 години ние, българите, открихме нашето движение, будителското. Трудни години, 22-а година, след Ньойския договор. И днес пак имаме нужда от този празник. Така че благодаря ви, че сте тук и че заедно можем да приветстваме новите будители на България, а в нашия случай и на Стара Загора. 2016 година управителният съвет на Съюза на учените се събра и реши да основе наградата Будител на Стара Загора. Наградата се дава на старозагорци. Фактически наградата се дава на хора с дух, мисъл, слово, перо, които работят за Стара Загора. Тази година и тримата номинирани не са родени в Стара Загора, но това не им пречи да бъдат по-старозагорци от всички нас. Или поне, поне точно толкова. Така че да приветстваме тримата нови будители на Стара Загора, аз ще обявя най-напред доктор Нино Луканов. Заповядайте.
Нино Луканов е роден на 14 ноември 1936 година в село Девине, Врачанско. Завършва Витис Кръстю Сарафов през 1962. По време на обучението си получава назначение като актьор в Старозагорския драматичен театър. Дебютира в ролята на студента от пиесата «Когато розите танцуват» на големия Валери Петров. Следват знакови роли в пиесите «Рози за доктор Шомов», «Разлом», «Женитба», «Ревизор», «Златната карета», «Почивка в Арко Ирис», «Време разделно», «Милионерът» и други и други. Общо над 100 роли и повече от 7000 спектакъла на Старозагорския драматичен театър «Гео Милев». Нино Луканов е и сериозен изследовател и теоретик на актьорското изкуство и успешно защитава дисертация на тема «Дишането на актьора на драматичния театър», като получава научна степен кандидат на изкуствоведските науки. Участва в 4 български игрални филма «Царска милост», «Дъга срещу Скорпион», «Вибрация», «Златният век». За приноса си в областта на театралното изкуство Нино Луканов получава заслужено признание – голямата награда Стара Загора през 1972 година. Носител е на орден Кирил и Методий, трета степен през 70-та и първа степен през 86-та. Автор на 2 самостоятелни фотоизложби в Стара Загора, театрални диалози и Борис Христов в Стара Загора. На 19 март 1994 година инициира създаването на музикално общество Борис Христов, което председателства и до днес. Събитията, организирани от музикалното общество, към настоящия момент са повече от 100, посветени на изкуството и очарованието на великия български оперен бас. Нино Луканов издаде през 2004 книгата Борис Христов «Незабравими мигове от едно приятелство». Изключително ценен авторски труд с тежест на монографично изследване, предлагаща богат документален и снимков материал. Да поздравим Нино Луканов за достойната награда. Заповядайте. Нашите родители не събуждат с този звънец. Букет от Тракийския университет. И поздравителен адрес от драматичен театър Гео Милев. Уважаеми господин Хаджи Илиев, скъпи приятели, уважаеми госпожи и господа, скъпи старозагорци, стоя пред вас дълбоко развълнуван и с голяма доза съмнение. Самият факт, че съм удостоен с такова високо отличие, с такава морална награда, е достатъчен повод да се чувствам развълнуван, но и с известно съмнение дали заслужавам тая награда. Стара Загора, слава Богу, има много, много достойни хора, на които едно такова отличие би прилякало много добре.
преди 60 години стъпих за пръв път на Старозагорска земя, не като турист, а по разпределение и моя воля за продължително време работа в местния тогава наричан Народен театър Стара Загора. Много бързо някак стана, че се заобичахме с града. Няма едно село в областта, няма една площадка, която може да се нарече сцена, на която нашия театър да не е посещавал, да не се е срещал с трудови селени, както казвах тогава, с работници по предприятия, заводи, ученици, младежи, училища, научни институти, с кой ли не, който е пожелал, винаги сме се срещали. И това създаваше едно особено приятелство, което не се описва така с дефиниции, то се чувства вътрешно, защото когато играехме, в залата бяха хора, които ни обичаха, които ни познаваха и които ни подкрепиха. Извън преките си служебни задължения, актьорски, аз усещах необходимост да дам каквото мога, колкото мога тогава, за това нашия град Стара Загора да се развива, кога по-бързо, кога по-бавно, но винаги напред и нагоре. Доколкото съм успял, не мога да кажа. Но мога да кажа само, че то е било винаги от сърце и абсолютно безкорисно. Моя морална награда, както и за моите колеги, беше любовта на старозагорската публика. Прекрасната старозагорска публика, не само от наша страна констатирана такова нещо. Всички, които идват тук, представители на творчески институции, театри, признават това. И тогава аз усещах нещото, което не можеше да се обясни с думи. Тая приповдигнатост, тая културна среда, тая атмосфера, която липсва в други градове, известни на мен, на които аз познавам в България. Радвам се от сърце, когато виждам, че нашия град се развива, все повече се утвърждава като икономически промишлен център и естествено културен център. Става все по-различен, все по-забележим и до известна степен за завиждане. Как няма да се радвам, когато външни институти или оценители дават своята оценка като награда ли, като заключение ли, което е верно, че Стара Загора е място най-добро за живеене. И когато представителите на това старозагорско общество, научния съвет, на което от все сърце благодаря, ме удостоява с тая голяма награда, какво ми остава на мен? Освен да помоля дядо Господ, който е бил винаги щедър, обичлив, милозлив към мен и моите близки, към Стара Загора и старозагорци, да бъде добър, да ми даде достатъчно време, за да мога и в бъдеще да давам това, на което съм способен, на което все още мога, макар и чертичка по чертичка, но да допринасям за разхубавяването, за обогатяването портрета
на нашата Стара Загора. Ще се радвам да виждам все повече старозагорци патриоти, които изпитват вътрешна необходимост да споделят, да бъдат убедени, че Стара Загора, освен място най-добро за живеене, е и град достоен за обичане. Благодаря. На всички вас желая здраве. Домовете ви да са пълни с благополучие и с осъществени мечти. Бъдете благословени. Продължаваме нататък. Професор Иван Танев Иванов е вторият номиниран от Съюза на учените като будител на Стара Загора. Заповедайте, господин професор. Професор Иванов е роден на 9 октомври 1951 година в село Самуилово, област Стара Загора. През 1969 година завършва гимназия Христо Ботев в Стара Загора, а през 1974 Софийски университет Свети Климент Охридски, специалност атомна физика. От 1984 до 2019 работи в Тракийски университет, медицински факултет като асистент, доцент и професор. Основните му научни приноси са върху механизмите на киселинната алкална и термична хемолиза на еритротици. Издава 4 учебника по медицинска физика и биофизика. Публикувал е 150 научни статии и доклади с около 450 цитирания. Интересува се от българска история, фолклор, краезнание на Стара Загора. От 2010 е ръководител на историческо дружество Българска орда към читалище Климент Охридски, Стара Загора. Публикувал е 50 статии в исторически списания и сборници на исторически конференции, както и 6 книги по пътя на българския етноним, история на село Самуилово, град Берое, в средновековната история на България, произход и култура на древните българи, богатството на българските диалекти и буруйската мала света гора, къде и кога се е покръстил княз Борис I. През 2016 той и Марина Минкова откупуват и подаряват на Регионалния исторически музей Стара Загора по златен сребърен пръстен с номограм, върху който с прабългарски руни е написана титлата Кана. Пръстенът е от предхристиянската епоха и е носен от ранно български вълможа, вероятно български владетел. Създател и поддържа сайтове на страници за българска автентична народна музика и за прабългарите. Букет и поздравителен адрес от Тракийския университет. Само да кажа нещо от мое лично име. Изключително съм щастлив да връча този поздрав от Тракийския университет, тъй като аз постъпих като асистент в университета в катедрата на професор Танев. И една лична история да разкажа, че когато той защити докторска дисертация за доктора на науките по биофизика, аз тогава на шега му пожелах следващата му дисертация да бъде по история.
и мисля обаче, че той това не го е направил с толкова много книги, които е написал. Мисля, че званието будител на Стара Загора е не по-малко важно и значимо. Уважаеми доцент Хаджи Илиев, уважаеми граждани на Стара Загора, аз се страхувам, че приказките ми ще бъдат подобни на лекция по физика, както съм правил, може би, 35 години. Това, което искам да кажа, е на първо място моята благодарност за такова едно неочаквано признание. Обикновено неочакваните признания са най-приятни. И може би има някаква логичност в тях, макар че аз като доктор Луканов бих казал, че едва ли в този голям град няма и други хора, които да са по-достойни за това място. Затова и пожелавам на ръководството на Съюза на български учени клон Стара Загора от година на година да бъдат все по-затруднени да могат да при избирането на бъдещите борители на града. Немският философ Кант е казал, че всяко действително нещо е непременно разумно, както и всяко разумно нещо рано или късно ще стане действително. Специално за българите ние сме се избрали много подходящи и хубави празници, с които можем да се гордеем пред другите народи. Например, празникът на будителите, 1 ноември, който е честен за първи път точно преди 100 години на този ден, съвпада с денят, когато почива старозагорският митрополит Методий Загорски. И с това и града, и той се нарежат в реда на най-добрите български будители. На второ място можем да направим едно малко сравнение. Например, има държави, които честват така наречения Ден на благодарността, който се чества по повод на първата реколта на царевица. Аз не вярвам България някога да се чества такъв Ден на благодарността, когато по повод, да кажем, на първата реколта от домати. Но факт е, че сме избрали такива подходящи празници, като Денят на будителите, като Денят на българската писменност и славянската култура, означава, че ние не случайно сме народ с над 1300 годишна история. И че през този период ние имаме достатъчно много дела, с които да се гордеем и с които да изберем за наши празници. Така че пожелавам и за бъдеще да има такива празници и да има още по-подходящи будители на Стара Загора и на България. Дами и господа, третата номинация е на капитан Цветомир Василев. Заповядайте, господин капитан. Капитан Василев е един от водещите диригенти на българската армия. Роден е през 1972 година в Велико Търново. На 15 години е приет в несъществуващото вече средно музикално военно училище в София, а след завършването му се влива в редиците на гвардейски оркестър на българската армия. След завършването си във Велико Търново попълва редиците на оркестъра на Националния военен университет Васил Левски.
Междувременно завършва музикална педагогика в Великотърновски университет Свети Свети Кирил и Методий, където по-късно става и преподавател по обой. След специализация и конкурс през 2004 е назначен за диригент на оркестъра на 5-та Шипченска механизирана бригада в Казанлък. През 2007 цялата формация е предислоцирана във 2-та Тунджанска механизирана бригада Стара Загора, където дейно участва във всички армейски и градски ритуали и тържества. През 2006 година заедно с оркестъра на Националния военен университет Васил Левски формират фестивален военен оркестър. А през 2011, след една случайна среща с известния тромпетист Венцислав Благоев, се заемат с организиране на наследника на Live Zara Jazz, Jazz Forum Стара Загора. Ражда се и любимото му дете, първият военен биг бенд в страната. В навечерието на 24 май 2022 година, малко преди 10-я джаз форум Стара Загора, концертът на военен биг бенд Стара Загора, джазът между вчера и утре, бе избран за музикално събитие на 2021 година в категория джаз в класацията на Българска национална телевизия Вечната музика. Стара Загора и капитан Цветомир Василев са в изключително творческо съзвучие и няма нужда никой да бъде убеждаван в активното и ценно присъствие в културния живот на града на маестрото. Поздравителен адрес от Държавна опера Стара Загора и букет от Тракийски университет. Уважаеми родители на Стара Загора, изключително съм респектиран от уважението на Съюза на учените в лицето на доцент доктор Васил Хаджиев. Изнана бях и много очарован от номинацията на професор Яблански, който за мен лично е един личен родител. И след като съм в компанията на доктор Нина Луканов и професор Иван Танев, се присъединявам към техните пожелания и към това, което те казаха. Искам да ви кажа нещо от сърце, което е много важно за мене. Да, верно, не съм роден в Стара Загора, но Стара Загора ми даде почвата, за да правя всичко това. А тези хора зад вас, това е ядрото на всички формации, които съществуват, славят името на Стара Загора и станаха национални лауреати. Са винаги зад мен и благодарение на тях и с тяхното озвучаване, работа, те направиха моите мечти реалност тук, в Стара Загора. И затова ние винаги, където отидеме, винаги държиме на името военен биг бенд Стара Загора, военен оркестър на 2-та Тунджанска механизирана бригада Стара Загора. Благодаря ви, колеги, от сърце. Благодаря на моето семейство. Благодаря на хората, които ме видяха. Като на родителите, вие сте водеща светлина за мене. Благодаря ви от сърце. Благодаря. Поздравявам, разбира се, и наградените учители с наградата Анастасия Тошева. Честит празник на всички, които сте давали и продължавате да давате честица от вас, за да ни има като народ. Нека да пребъдем. Да живее България!
Като тържествен завършек на днешния концерт, ще се насладим на изпълненията на Военния дух в оркестър. Още веднъж честит празник! И понеже силата ни е в музиката, вече съм в свои води пред оркестъра, позволете ми да ви презентирам всяко едно българско произведение, кратко, което ще изсвирим. Разбира се, като военен оркестър, който съществува от 1885 година в Стара Загора и е участвал и до сега във всички важни празници, ритуали в нашия град, да изпълним марша Родина, написан български марш от полковник Николай Братанов, един истински будител за нас –